Агримаркет БГ е име познато на българския пазар повече от 5 години. Вносител на селскостопански машини за напояване, зеленчукопроизводство и тютюнопроизводство с цел облекчаване труда на земеделските производители, намаляване и оптимизация на техните разходи. В тези три сектора смятаме да се развиваме. За момента сме изключителен представител на една от най-големите европейски фирми за производство на тръбноролкови напоителни системи изобщо. Става дума за Идрофолия, италианска е фирмата. Представяме и цялата тяхна продуктова гама. От най-малките помпи, които са за 2-3 декара, до големите тръбноролкови системи, които са от около 2000 декара напояване царевица. Агримаркет БГ е официален представител за България и на италианската фирма Спапери, която предлага специализирана техника за обработка на тютюн, комбайни и сеялки, включително и комбайн за механизирано събиране на тютюн. Такива машини до сега не са продавани на нашия пазар. Изключително много спестяват разходи, работна ръка, увеличават производителността и добива, намаляват себестойността на продукцията и така нашите селскостопански производители стават конкурентни на пазара. Агримаркет БГ са и първата фирма на българския пазар, която продава комбайн за механизирано прибиране на домати. Предлага още иновативна машина за микрогранулирани торове на световно ниво. Това е машина-апликатор, те наречения апликатор за внасяне на микрогранула в почвата, заедно с сидбата или след това. Машината е много добра, италианско производство на фирма Стартек, прецизно внасяне от 1,5 кг до 4 кг при средна работна скорост 10 км в час. Едно от предимствата на апликатора е, че може да бъде надграждан над сеялки и култиватори. Монтират се на всички модели от двуредови до 32 реда сеялки. Фермерът Славко Василев от година притежава иновативната машина. Бих препоръчал на всички колеги да закупят това нещо и съм сигурен, че ще станат много доволни. С грижа за своите клиенти, Агримаркет БГ осигурява сервис за предлаганите от тях машини 24 часа в денонощието и 7 дни в седмицата. Да просто знаем колко е важно това за нашите селскостопански производители, за да могат те да бъдат сигурни и спокойни, да приберат продукцията си и да не се притесняват, ако една или друга машина или някоя от частите се повреди. Фирмата улеснява селскостопанските производители, като им предоставя възможност да закупят техника с стоков кредит или на лизинг. Работи с една от най-големите банки в страната.